Добро утро, мили приятели! Как сте? Надявам се, че всички се чувствате добре днес, в този прекрасен неделен ден. Навън вече слънцето грее и ни очаква, очаквани с широко отворени ръце, да излезем, да го посрещнем и да прекараме един страхотен ден с нашите семейства, с нашите близки, с нашите приятели и да се насладим на хубавото време. Така, днес ние ще продължаваме да рисуваме вече 12-ти ден, като част от нашето предизвикателство на крилете на благодарността. И това, което ми хрумна тази сутрин, е, че можем да рисуваме на тема нови идеи. Нека да благодарим за всички нови идеи, които ни спохождат, за всички неща, които ни помагат да творим. Защото всяка една нова идея е път към творчеството. Нещо, което ние можем да осъществим, нещо, което ние можем да изобретим, за да се чувстваме по-удовлетворени и за да се чувстваме нужни, потребни, осъществени. Защото нашата основна задача е да творим. Така че новите идеи ще ни дойдат много добре. Разбира се, ние ще благодарим за всичко, което в момента имаме като идеи, неща, които сме реализирали, и ще благодарим за всичко ново, което се появява в живота ни като идея, като хрумване. И така, това е темата, на която посвещаваме днешния ден. А сега приключвам камерата, за да може да следите моята рисунка и продължаваме да рисуваме. Така, вече се вижда моето работно пространство. Предполагам, че добре го виждате. И започваме да рисуваме новите ни идеи. Нещата, които ни носят вдъхновение и които ни помагат да творим, да сътворяваме нови неща. Сега аз не се сещам в момента за нещо ново, за което искам да благодаря, което ми е хрумнало напоследък, освен че така вече ми дойдоха няколко идеи, свързани с програмата ни за април и теми, по които сигурно ще рисуваме. Така че това са нови идеи, те са сътворени благодарение на анкетата, която пуснах, и нещата, които ми дадохте вие като сигнали. Но да, ето за тези идеи съм благодарна. Благодаря за всички идеи, които ми помагат в работата, да бъда добра, да бъда в другата ми работа, имам предвид, да бъда това, което съм там и да осъществявам всички проекти благодарение на идеите, които ми хрумват, и по-иновативни, по-различни, по-разчупени. Благодаря на идеите, които ми хрумват в личен план. Благодаря на идеите, които вече са се осъществили под някаква форма, материализирали са се и са се превърнали в мой проект. Благодаря още за разни незнайни неща. Те са много. Неща, които ще се проявят в бъдещето и които ще ми носят още нови позитивни мисли, нови неща, за които да съм благодарна и да творя с тях на помощ. Защото всяка една нова идея носи информация, носи повече вдъхновение и ни провокира да я осъществим. Провокира ни да направим нещо с нея. Защото тя не случайно се е появила в живота ни. И аз вече ще си пусна и линии, ето така, които да заредят с повече енергия моите идеи и моята благодарност, разбира се. Припомням за линиите, че те са динамични, те не се повтарят по своя път. Ние ги водим на там, където не очакваме да ги видим. Ето така. Това са моите линии, които вече обсипаха с енергия всички идеи, които се появиха.
И сега, разбира се, започвам да окръглям и да се синхронизирам с тези идеи, защото подсъзнанието ни е един океан от идеи. Има толкова много неща, които можем да осъществим, че просто съзнанието ни не може да ги побере наистина. И те стоят дълбоко скрити, така че ние можем да ги извадим на преден план и да творим. Да творим, защото това е нашата основна функция. Ние сме всички творчески личности и сме родени да създаваме. Да създаваме една по-добра версия на себе си, да създаваме нови неща, които са полезни за другите, за света. Да се себе осъществяваме, за да изживеем възможно най-пълноценно всички мигове в живота си. Идеите са много ценни. Много ценни, защото една идея, помислете си, тя много често ви поддържа вдъхновението и така държи ви живи. Изпълнени с енергия. Така, представете си какво ще се случи, примерно, ако осъществите тази идея. Как ще се почувствате, колко полезно би било, примерно, за някой това нещо, което бихте могли да направите. И за вас самите, разбира се. Защото вие и въобще всички ние като творци се вдъхновяваме благодарение и на идеите и на нещата, които след това се превръщат от идея в реализация, някаква материална форма или нещо, което не е задължително дори да бъде материално проявлението. Но да, може да напишем книга, може да изобретим нещо, което да бъде полезно за повече хора, а и за нас самите, защо не? Ако работим по различни проекти, можем да генерираме идеи, които да ни помогнат да са много по-ефективни, много по-бързо да ги приключим и те да имат по-сериозен така, отражение върху много хора. А, ето, Йонка, добро утро. Не си закъснява, аз подраних. Защото в 9 часа отивам на едно обучение онлайн и така се сетих, че най-добрия вариант за мен е да не чакам някой от почивките, за да се включа, защото то ще продължи няколко часа, да го направя включването преди това, за да мога след това да съм спокойна, че съм генерирала нови идеи, че съм благодарила за всичко и деня ми върви така с лекота. Което всъщност го отбелязвам всеки ден, колко хубаво и с лекота върви деня и как ми се случват хубави неща и дори напрегнатите моменти, защото има такива, особено когато всички сме си вкъщи, завали дъжд, на децата им е скучно и се чудим как да избягаме от скуката и как да предотвратим дългото стоене, примерно, пред детското филмче. Така че вчера имахме такава ситуация и много бързо се организирахме и отидохме на театър с децата вечерта, което беше доста добра идея. Ето, и пак говорим за идеи и хрумвания, които ни спасяват точно и от ето такива ситуации, в които се чудим какво да правим и как да направим по-интересна вечерта, тогава, когато, примерно, не можем да прекараме по-дълго време в парка поради някакви метеорологични условия или дори вече и става, все още става много бързо тъмно. Така че няма как да удовлетворим всички желания на децата да прекарат повече време навън и да се забавляват вместо къщи да се чуят какво да правят и да започнат да търсят дистанционното на телевизора, примерно. Или други устройства, телефони, таблети и така нататък, които
общо взето им стопяват мозъчетата и ги учат на всякакви щуроти, както обичам да казвам аз. Да, така че подранилата съм аз днес и тук генерирам нови идеи. Нови идеи, свързани с ежедневието, с това как да се забавляваме децата, с проектите, върху които работя. Споменах и програмата за април, че вече е почти готова. Разбира се, финалната версия ще я споделя, може би, през седмицата, за да може и всеки да си направи план за месец април, според темите, да види кое му харесва и къде би участвал. Ще бъдат отново интересни и заедно с вас ще си осъществяваме други идеи. Ето аз вече ще отцветявам. Моите невероятни идеи в розово започнах днес. Да ми е розовичко, слагам розовите очила. Разбира се, ще се взема и жълтичко напоследък. Доста го търся този цвят. Искам така слънцето да е близо до мен. Явно имам нужда повече от слънце, от слънчевите лъчи. А и всъщност някак си винаги свързвам и жълтото с идеите, ето с нещо ново, с кружката. Нали, кружката, тя свети в жълто, лампата, и тя, как като светне, оп, нова идея се е генерирала. Така че да, ето защо и жълтото не случайно тук в новите идеи се появява. Ето, ето за това говорим. За устройствата и за нещата, които децата искат да прекарат време пред екрани, пред таблети, телефони и всъщност това е нещо, от което имат нужда да, или по-скоро ние като родители имаме нужда да ги лимитираме тези моменти. И да прекарват повече време навън, в игра, в неща, които наистина са вдъхновяващи за тях и които им помагат да, ето и на тях, да им хрумват нови идеи, да са по-креативни, да развиваме тази креативност, защото със сигурност телефоните, таблетите и детските филмчета не са най-доброто средство за това, напротив. Така че в момента, в който ми свърши днес това обучение, което предстои, излизаме навън и ще се насладим на слънцето. Така или иначе, около обяд вече става много приятно навън. Можем да се поседим и да се насладим. А и всъщност в парка, обикновено, когато си седя, взимам си, разбира се, и тефтера, по някой път рисувам, по някой път си записвам някакви хрумвания и неща. Така че мога да се възползвам със сигурност и от някоя нова идея да си запиша. Ето. Благодаря за всички идеи, които днес ще си запиша в парка. И даде на телефона. Не! Така че аз сега ще благодаря за всички идеи, които ще ми хрумна днес в парка. И ще си ги запиша. Мога и да си порисувам. Също така много обичам в парка да рисувам, докато децата играят. А и ще си поиграя и с тях. Със сигурност, така ще се възползвам да си прекарам и време. С госпожицата.
Така, ето тук се очерта една самотна бяла фигура, която сега ще я разделя на две. Това са триковете в нейрографиката, които ни помагат в ситуации, в които е останала самотна бяла фигурка или самотна фигурка от друг цвят, няма значение, да я разделим на две, защото знаете правилата. Минимум две фигурки оцветяваме в еднакъв цвят в нейрографиката, за да ние ги обединяваме. А ние се свързваме с примерите, с архетипите и съответно ако останем така, ако оставим някоя самотна фигурка, тя остава изолирана, а ние не искаме изолация. Ние не гоним изолация, ние гоним свързване. Свързване с света на идеите, свързване с нашите духовни водачи, с всички, които биха могли да ни подкрепят по пътя на реализация на тези идеи, които имаме. И отново се заиграх с цветовете днес. Тъмно светло. Обичам да ги сливам и да ги смесвам. Липсвам и малко зеленичко. Тук. Ще го добавя. Защото и зеленото, свързвам го с любопитство, с новите неща, новите проявления. И сега вече стигам до момента, в който ще си пусна и линията на полето или линиите на полето, защото винаги препоръчвам да бъдат повече от една. Нека да си искаме повече. Ето тя даже се появила тук сама. И тук виждам и другата. Гори и трета ще си пусна днес. Ето ги, трички се появиха. И сега внимателно ще окръгля около линиите, защото искам да ми е хармонично, искам да се свържа добре с тази сила на природата, която носи линията на полето, защото тя помага за генерирането на нови идеи. Даже това, което ми хрумва в момента, можете в там в тестерчето или в тетрадката, в която си записвате там неща от деня, ако имате такава, разбира се, или въобще на едно лище или отзад с рисунката, където сте рисували, за да се спомняте и да се подсещате, може да си зададете въпроси в каква посока искате да ви хрумват нови идеи. За какво? Или какво е естеството, което търсите в момента, примерно? В каква сфера на дейност? И съответно да видите какво ще се случи в следващите дни. Защото това, което ще се случи, нали, аз знам какво ще се случи, ще получите идеи точно в сферата, в която очаквате, но така ще може след това да се сетите. Ето къде си записах въпросите, ето ги отговорите. Аз много често си записвам така въпроси, които имам и получавам след това и отговорите, които се появяват, нали, малко след това. На следващия ден, след няколко дни. И така, това много ми помага. Определено ми помага, защото не се притеснявам, нали, че няма да дойде идеята, от която я нужда. Тя си се появява точно в момента, както съм се поръчала. И както в момента благодаря, ще бъдем обсипани от идеи. Така че записвайте си, за да не пропуснете нещо и не е нужно всичко да се реализира абсолютно веднага.
Това могат да бъдат идеи, които през годината да си работите с тях в определени сфери на дейност, в личен план, неща, които да осъществявате и да сътворявате благодарение на идеите. Да се чувствате много по-реализирани и осъществени, защото това ни кара наистина да се чувстваме живи. Нещата, които сътворяваме. Нещата, в които намираме смисъл. Обикновено са неща, които ние сме сътворили. Или сме участвали в тяхното сътворяване и осъществяване. И ето аз доста добре се интегрирах в клиниките. Изглеждат чудесно. И съм готова да ударя една благодарност голяма за всичко, което предстои. И мисля, че ето това жълтото кръгче ще си го фиксирам днес, защото някак си го свързвам с новите идеи. Жълтият цвят, тази лампичка, която светна тук в моята рисунка, искам да е видима и да оттам да дойдат новите неща. Така си го представих днес. Така се получи и от тук ще потекат надолу към другите кръпчета, още идеи, още неща, които ето желания дори, асоциирани с желания, защото идеите най-вероятно са свързани с някакви желания, които имаме и които искаме да си осъществим. Така изглежда моята рисунка днес. Със сигурност бих могла да и пусна още линии. Даже тук в фиксацията пуснах току-що в моя резултат, защото, знаете, колкото повече, толкова повече. Колкото повече линии, толкова повече енергия и мисли, които ни помагат да осъществим това, което искаме и да генерираме повече идеи в случая. И така, и аз съм готова, така че се връщам за момент при вас. Връщам се за момент, за да ви пожелая наистина един прекрасен ден, много слънце навън в душите и наистина възползвайте се от хубавото време, генерирайте нови идеи, записвайте си и благодарете за всяка една нова идея, която се е появила, за да стават повече и повече. Слънчев и прекрасен ден ви желая и ви чакам утре отново.